Уважаеми зрители, следващият ми гост е от нигерийски произход, но всъщност си е чист българин. Като малък много обичал да слуша радио и усещал как музиката завладява всяка фибра от тялото му. Днес е един от най-добрите брейк танцори у нас. Участвал е в международни проекти като Евровизия и в родни предавания като Отблизо. Уважаеми зрители, Реми Туин! Вау! Много танцори е виждало това студио, но такъв като Ремито има, уважаеми зрители, може би не. Това е момчето, с което днес ще си говорим за нестихващия танц на живот. Здравей, Реми! Много се радвам да си в нашото студио. Днес мъжете не целуват ръка на жените. Заповядай, благодаря ти за това, че си тук, за това, че си толкова ведър, усмихнат. Всъщност, казах аз в анонса на нашите зрители, че ти си всъщност чист българин с нигерийски произход. Каква е историята на твоя живот? Как се оказваш тук? Историята ми е такава, че просто съм роден в България. Родителите ми са се преместили тук, когато аз съм бил още незаченат. И като цяло са решили да прекарат повечето си живот тук. И така съм аз тук, говоря български. Чудесен. И повечето хора са шок. Да, нали? Никой не очаква. Обаче, по-скоро според мен са в шок хората, като те видят как танцуваш. Поразяваш си. Как се зароди тази любов? Къде си учил? Аз като малък, както ви казахте в началото, танцувах много, като чувах радиото. Много до там, че просто по цял ден съм седял до радиото и съм смелил станциите. Започнах в Electriforce, които са, може би, едни от най-добрите брейкъри в България, които човек може да започне да танцува при тях. И след това се преместих в Макоза Ностра, който е отборът, в който танцувам в момента, заедно с Footprints. И така, доста време съм прекарал в танцови среди и на такива места. Когато бяхме домакини на Евровизия, те работиха по детската Евровизия. Да. Така че никак не е учудващо, че си толкова добър. Да. Всъщност. Кажи ми обаче за танца на живота. Нестихващ ритъм ли е, понякога по-бавен ли е? Как протича живота на един млад човек с твоите умения тук в България? Живота на един млад човек като танцор в България може да протече много трагично и много, много мотивиращо и много... Може би думата, най-добрата дума е вдъхновяващо. Много зависи какъв човек си и какво искаш да направиш с това, което имаш. Повечето хора в България не смятат, че танците е нещо, с което можеш да се издържаш. И изключително много ме дразни, че хората го натякват. Натякват, което не е истина. Има хора, които се издържат с това, което е шок за много хора, но също време не е възможно. Въпреки, че сцената ни не е чак толкова развитие и че пицата или пая или каквото и да е мусаката, каквото и да имаме тук, се разделя много бързо и спрес и само на познати. Всички го знаем, че реално тук си малко шуробаджанащи на България, така че който познаваш, мисля, добре е да познаваш възможно най-много хора. Не казвам, че аз съм много добре свързан с цялата българска общност. Познавам доста хора, не познавам още повече, но
Мисля, че е най-добре да си много мотивиран и да търсиш контакт с различни хора, за да можеш да осъществяваш проектите, които ти си измислил и същевременно проектите, които те може би си измислили. Чакай малко, обаче ти само си противоречиш като че ли, защото ако говорим за човек, на който му е било трудно да познава много хора, си именно ти. Ти си един човек в нова среда. Вашите не са от тук. И ти сам си се запознал с тези хора, сам си направил тези пътища, сам си изградил тези връзки. Защо казваш, че е трудно, след като сам си го постигнал? Не всеки има възможността да е роден в София. Това е, може би, едно от най-големите неща. Не всеки има възможността да се запознае с хора, които по някакъв начин ще му дадат ръка, ще му подадат ръка или ще му подадат хляба в ръцете. Трудно е. Аз го съзнавам, защото много хора, които танцуват и се занимават с музика, с каквото и да е, с цялостно са артисти, нямат възможностите, които аз съм имал. И чисто и просто ги няма, защото те не са имали възможност да стигнат до графа, например. Или пък до Virginia Records, или пък до някакъв голям проект. А ти как стигна? Въпрос на късмет ли е? Не е въпрос на късмет. Въпрос е на това колко си работил и колко можеш да се презентираш себе си. Защото... Ето, този отговор исках да чуя. Колко си работил, момче? Защото когато работиш толкова усърдно, колкото личи по тялото ти и по характера ти, тогава стигаш до там, до където искаш да се видиш. Не е въпрос на шуробаджанащина, разбираш ли? Въпрос е на това колко усърдно работиш. Аз вярвам в това. И работата е голям фактор, но пак казвам, че има доза фактор това, кой познаваш. Не е изцяло да си талантлив, защото ние знаем, че не най-талантливите винаги са тези, които са на сцена и не най-талантливите винаги са тези, които стават европейски шампион на каквото и да е. Добре, аз съм от най-дълбоката провинция. Без да имам един човек познат, съм тук на това място в момента. Преди 20 години, когато съм започнала, ти си от Нигерия и си тук пред мен и аз те интервюирам, без да имаш какъвто и да е познат, защото аз те потърсих. Не си ме потърсил ти мен, защото ме познаваш. Ти не ме познаваш, но се намираш на сцената наблизо. Това вече, може би, вече изисква примери, което аз не искам да дам примери, Добре. Защото няма голям смисъл. Добре. Но истината е, че ги има го от двете. Има работа, хора, които стигат до мястото, на което си ти, до мястото, на което съм аз, до мястото, на което е някой друг. С работа. Но има хора, които просто стигат с това, че са познати на някой. И ние го осъзнаваме това и го знаем това. Даже много от нашите политици, които аз няма да споменавам, са там, където са, защото са на някой син или дъщеря, или са на някаква позиция, защото са на някои хора. Така че това е просто начинът, по който се случват нещата в България и не само в България. Но доста го забелязвам тук. Аз се забелязах в лицата на града. Една много интересна поредица, която набира сила напоследък и аз им благодаря, че ни срещнаха с едно лице на този град. Защото ти си определено интересна личност, макар и смислене, което не споделям съвсем. Но ти благодаря, че го казваш така открито, защото много млади хора всъщност мислят като теб. Моята идея е да убедим хората, че не трябва да чакат някой да им намери връзки, за да бъдат някъде. Просто трябва да работят, да дерзаят, за да стигнат до там. Но... Да. Такова било, може би, моето време, когато се успяваше и без връзки. Аз съм съгласен, че човек трябва да работи, но не съм съгласен и на 100%, че хората на 100% стават или стигат до място, на което са, без да имат някакви познати или без да имат нещо, някой, който да им е подал ръка. Така да, че да. Съм съгласен с теб и същевременно не съм до някъде. Добре, кажи ми най-вълнуващия проект, по който си работил ти. За сега реално може би има няколко, не мога да ти кажа един. Благодарение на Мако, който е от Макозан Остров, той е човека, който даже хореографира Евровизия, който Евровизия да работеше. Това е, може би, топа на това, което аз мога да постигна в България, като за сега проект, който е дошъл в България и е даден на българи да се прави заедно с чуждестранна екип като цяло. Аз ти пожелавам да стигнеш до топа на света, не топа на България. Да. Добре, ти си един много модерен млад човек с много строг морал. Не знам дали слуша разговора с гостенката ни преди теб, която каза, че никога в живота си не е пиела и не е пушила. Нещо, което и ти всъщност поделяш като ценност и като морал. Не пиеш, не пушиш? Да, не пия, нито пуша, но моите причини изцяло за това са, че аз не виждам
Не виждам някаква перспектива в това. Не виждам по някакъв начин нито да те извисява, нито да ти помага като човек, може би като личност. Единственото, което може да се случи, е да деградираш и по някакво време да се усетиш, че може да имаш някакво заболяване или трудност с дишането или просто проблем с алкохола като цяло. Не винаги е така, но като цяло, когато ти правиш нещо, което не е в синхрон с твоето тяло и с твоя биоритъм, тогава се получава така, че ти по някакъв начин нараняваш тялото си в някакъв момент. Може да не е веднага. Как влизаш обаче в общ ритъм с приятелите ти, които когато отидете на заведение си пиват нещо или дори пушат или и други неща? Как? Те ли смятат за аутсайдер? Да, аз съм аутсайдер като цяло. Много е трудно, когато отидеш на заведение. Аз не ходя често, да откажеш. Особено при мен се случва така, че трябва да откажа на много красиво момиче. Тя иска да пиеме. Единствено само, за да мога да се опознаваме, но аз си викам, не мога, наистина не искам да пия. Не искам, като цяло не искам да правя нещо, защото ти ще ми дадеш нещо от това. И хората го правят, за да се отпускат, и аз съм аутсайдер от гледна точка на това, че просто не виждам това като метод за забавление. Не го виждам аз чисто и просто като нещо, което би трябвало човек да прави, за да може да се забавлява или да се отпусне, за да може да отида да говори с някакъв човек, което е това, за което се ползва в клубовете поне. Деградира ли младежта напоследък или не? Какво ти се струва на теб? Според мен деградирано. Не деградира, защото те искат, а деградира заради примера, който бива даден от по-големите. Винаги е така, че значи говорим за едно малко дете, което бива обучено от родителите си и околността, от хора, обкръжението му. И то няма как, ако е един бял лист, на който ние може да чертаем, ако то това вижда като нормално нещо, което се случва и нещо, което се бива, може би, даже подкрепяно и в някакви моменти, няма как то да не хване нещо тези неща. Аз още още пети клас, след края на трети клас, на третия час, извинявай, се събираше целият ми клас и пушеше и пиеше. Това е пети клас. Което е много нелепо, но същевременно се случва и ние не можем да обвиняваме децата, защото те са тръгнали да го правят. Ние можем да обвиняваме единствено поколението преди това, защото поколението преди това е много отговорно за това, което оставя. И ние всички го знаем това и казваме постоянно, да, децата са бъдеще, но какво ние точно правим, за да те да не виждат или за да не уважаваме това да се случва, за да не го окоръжаваме като цяло. И много хора забравят, че просто децата гледат през цялото време, когато аз пресичам на червено, когато аз ритна някаква топка в някакво момиче и си мисля, че това е най-добрият начин да заговориш, когато ти удариш някой, когато ти пушиш трева пред някакви хора. Много неща са, съвкупност е. Съвкупност е много тънка границата. Не с очевидност, това без да искаме това предаване, стана едно предаване на трезвениците, защото и аз не пия и не пуша, и Любов Ходеева не пия и не пуши, а дядото, с който сега ще те срещна, теб и нашите зрители, цял живот ракия и вино вари по 200 кила, но никога не е пил и е пушил. И между другото, яде само сланина, така вика месото, като го яме, е така да се тресе от лой, а е 58 килограма. Само гледайте и вижте, уважаеми зрители. На теб много ти благодаря, че беше наш гост. Беше наистина специално преживяване. Уважаеми зрители,